Почват дуспите на финала на Дадониада. Хубав гол. Отборът на Светкавица повежда с попадението на Николай Николов. Шут на Светослав Белчев и 1-1. Чаро вратаря на отбора на Русе, топката е фаут. Резултатът остава 1-1. Веселин Василев приканя феновете, засилва се, шут и гол. 2-1 за Русе. Засилва се и съдията, международният рефер Николай Родонов показва, че топката не е преминала гол линията. В Сао Пауло, Бразилия, ще отиде отборът на Русе, заслуженият шампион на Дадониада 2009. Вашите аплодисменти за победителите. Капитана! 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 Капит
Това беше за да ви дадат лекарите.